ти семейство Халки, ама айде са. Майка ти е Халка, брат. Халка си и ти. И майка ти е Халка. И баща ти е Халка. И майка ти работи на магистралата. Баща ти го е бът на магистралата. Ти си педерас. Всички знаем, че си педерас. Ама ти не осъзнаваш, че си педерас. А той е още по-голем педерас. Който е трудно за постигане. По-голем педерас от педерас им. Айде да го ядеш. Пуро смок. Дебели ги ядеш, а? Ама дебели ги ядеш. Ама ти си голям. Халка Ултра Про Макс. Какво ще кажеш? Халка. Ти си Халка. Ето голяма Халка. Майка ти е Халка. Ти е Халка. Всички знаем, че ти си Халка. Това няма спор. Приключително. Майка ти е грозна. Ама ти си грозна. Ама и ти си голем педерас, а? Баща ти ги обича цели дебели. Хакер е баща ти. Ама напиши. Иде. Не! Да го цока. Сестрата. Къде вчера бе? Да го яде. Дебели. Ама баща ти е Халка. Ти си Халка, моето момче. Всички знаем, че си Халка. Включително и майка ти знае, че си педерас. Къде го шибат 5 негра на почивки. Обаче, въпреки всичко, ти пак не приемаш, че си Халка. Ти си Халки Дики. Шибат те в газа всеки един по цял ден. Даже не знам как още не ти се е разпорила дупката, че да сереш. Много по-добре. Тура на майка. Тури на майка, какво ще кажа? Викам да го турим и да го натурим направо. И как го турах вчера на баща ти. Дай го цъкаш по-мярче. Баща ти не обича да ги цокаш. И Халка не стреля оттам, ще ти еба майката. Дай покажи се майка ти, бе. Се не покажеш, защото ще го не турим у газа. Да турим на майка ти, танцувай си на гроба. Баща ти Халка. Ти Халка. Семейство Халки сте вие.
Халкичка. Ядеш дедов. Халка. Дай му точката, ще еба и халкарските номера ще еба. Добре, така съм съгласен. На тая халка там точки не. Точките са си за мен. Той е за халка. Ай, стил ми първа, бе! Муквай пъти, бе, гей. Да мукваш. Муквай ти, ще бе, педерос. Айде, пъти стреляй са на майката пича. Айде, приятно умирката. В пликче. Баща ти в пликче. Ти в пликче, майка ти в пликче. И да свършили в пликче. Майка ти ще е, бе, баща ти си е похабил материал за това. Ей, халка. Халка. Ти си халка, моето момче. Ти по-скоро вече си момиче. Километрите си момиче. Халка си, бе. Баща ти е халка също. И ти, ама ти баща ти сте големи халки, знаеш. Ама и ти баща ти сте халки. Ти го духаш, той го духа. Ти го лапаш, той го лапа. Играта не ме хареса. Ей, майка, ти ще ебе халка. Ще ти ебас на теб. Ама баща ти е халка, а? Ама и ти баща ти. А майка ти ги лапа цели. Дебели. Ти еба халката ще еба. А сега ми удари една от майка ти курва. Ще го сложа аз на майка ти. Айде бе халка, покажи си ти еба майката. Ма не ми седи там като усран бе, майка ти го нусна. Дай му точката, ще ритам на почивки, ще ритам. Вратни го са на майка ти в газовата, специално ги найдам. Млъкни бе, халка! Ти го не млъкна по газо, ти го не... А, майка ти бе! Чак се ще късно. Еба, майка ти... Само му дай точката. Добре. А, така... Да се знае на кой... Мене ми трябва повече тази точка. То не халка и без това. Майка му е халка, баща му е халка, той е халка. Защо му е точка? Но, студио, но. Майка ти. Аутошот курво, майка ти. Че го нареда на майка ти. Довиждане, халка.
Го тура на майка ти. Моя го тура направи на сестра ти. Птичко. Птичко. Добре съм. Хайде, Халка. Ти си Халка. Аутошот Халка. Майка ти Халка. Я ж хуй свайна, майка ти Халка. Баща ти е Халка, бе, брат, баща ти е Халка. Мислите, че и ти си Халка, ама и баща ти е Ептен Халка. Прекаляваш. Халка. Но, Халка. Ей, Халка. Тура на майка ти, Халка. Ще го тура на майка ти. Ей. Кирики. Ти. Майка ти аутошот, Халка, тъпа. О, така ли? Добре, нямаш проблем. Айде сега на майка ти в Халката. Айде, Халка. Баща ти е Халка и ти си Халка и майка ти е Халка. Цялото ти семейство сте халки, курви и педераси. Майка ти ще... Спри, аутошот. Баща ти е аутошот, Халка, къде бе същата майка ти гнусна? Сопри се с този аутошот го не наредим на майка ти, в газо го не наредим. Ме нервираш, го тури му газо. Халка! Ей, аутошот, Халка, скапара! Ей, аутошот, Халка, скап... Какво ми клекаш, бе? Ще ми клекаш на хуйо, бе, кат майка ти също. Майка ти, Халка. Го сложа на майка ти, Халка. Турим го на майка ти. Ей, аутошот, Халка, тъпа! Ей, аутошот, Халка! Какво танцуваш, бе, майка?